Здравейте, уважаеми зрители на БНТ. Започва предаването, в което въпросите задавате вие. Аз съм Анна Ангелова и по изключение тази вечер ще бъда с вас, защото Мира Добрева, лицето на Питай БНТ, е възпрепятствана по здравословни причини, но още следващия четвъртък ще бъде отново тук. Затова, колкото и да ви е странно, не се притеснявайте, в днешната ситуация всичко е извънредно и всичко е нормално. И в това издание на Питай БНТ фокусът е върху темите и проблемите, които вълнуват обществото ни най-силно. Екипът на предаването подбира и представя експертни мнения и различни гледни точки чрез гости в студиото, преки линии от цялата страна, репортажи, въпроси и коментари от зрители, както в социалните мрежи, така и на живо чрез отворената телефонна линия. Така ще бъде и тази вечер. Ето какво предстои в броя за днес. 5G мрежата в България. Плюсове, минуси и конспиративни теории. Гости в студиото, експертът по киберсигурност Любомир Тулев и специалистът по образна диагностика доктор Марин Пенков. В рубриката накратко казано, как да разпознаем студовите алергии. Главоболието като симптом на COVID или признак за друг здравословен проблем. Как да направим разликата? Питай БНТ ви дава шанса да задавате въпроси на хората, които задават въпроси. В епизода днес Мариана Векилска. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02 814 21 11. Да, имате възможност за директно включване по телефона и да зададете лично въпросите си към нашите гости. Може да се свържете с нас на номер 02 814 21 11. Но имайте предвид, че линията е активна само по време на предаването. Въпреки това, по всяко време може да ни пишете на нашата страница във Facebook Питай БНТ. Така, както е направила и Диана Иванова. Нееднократно тя настояваше: моля да запознаете хората с опасността от 5G станциите и ако смятате, че няма такава, то нека бъде доказана. Тъй като екипът не е имал възможност да отговори веднага, госпожа Иванова е написала и втори въпрос, в който се съдържат съмненията на много хора относно 5G мрежата. Какво ви безпокои? Хората вече знаят, че 5G станциите са в основата на всички злини, включително имат връзка и с удобно създадения коронавирус. Няма страшно за един журналист да говори. Проблемът е, ако си мълчи. Ние не само, че не мълчим, а темата неведнъж е била разглеждана в различни предавания на БНТ, сред които Още от деня, Бизнес БГ и Сутрешния блок. А днес е на фокус и в Питай БНТ. Започваме с разговор. 5G мрежата в България, плюсове, минуси и конспиративни теории. В студиото са експертът по киберсигурност Любомир Тулев и доктор Марин Пенков, началник на клиника по образна диагностика в болница Свети Иван Рилски. Добър вечер, господа. Здравейте. Добре дошли. Нека да започнем с въпроса на госпожа Диана Иванова, на базата на който поставяме тази тема. Хората знаят, че 5G станциите са в основата на всички злини, включително имат връзка и с удобно създадения коронавирус. Господин Тулев, какво представляват 5G станциите и има ли основания за подобни притеснения? Трябва да започнем малко по-отзад, за да обясним всъщност какво представлява тази технология. 5G идва от английското Fifth Generation, или пета поколение мрежа. Това е изцяло нова мрежа, която все още се внедрява в различни държави по света, която има за цел да даде много възможности. Аз съм сигурен, че в предаването ще стане възможност да говорим за различните възможности, които тази технология ще предостави, но тази мрежа, за съжаление, не може да използваме вече съществуващата инфраструктура на мобилните оператори, както се случи, например, при нашето трансформиране от 3G, трето поколение, към 4G LTE мрежата. Тогава имаше възможност само с малки промени в самата инфраструктура да се постигне тази скорост, но, за съжаление, 5G технологията не може да използваме вече съществуващата мрежа, затова се налага изграждането изцяло на нови стълбове, антени за по-популярното като жаргон наименование, което да даде възможност на тази наситеност, която всъщност 5G ще даде. Тоест, по-начесто изграждане на сателитни антени, на антени, на които всъщност да излъчват този сигнал, който даде по-голяма наситеност. Какво обаче се крие зад чисто медицинското обяснение, дали тези чистоти вредят на човешкото здраве или не?
Мисля, че... Тук доктор Пенков трябва да се включи в разговора. Как гледате вие на всички тези теории, които свързват 5G мрежата с коронавируса? Нека първо да отговорим за коронавируса, защото той е много в момента нашумял. Няма как една енергия да пренася някаква жива материя. Поне до сега не ни е познато. Може би за в бъдеще, че има телепортация, седморката на Блейк за тези, които помнят сериала, но на този етап няма как да обвържеме едни вълни, радиовълни, с разпространението на коронавируса, първо. Коронавирус се разпространява от хора, които не спазват мерките и носят неправилно маските. Това е категорично ясно доказано. Нашата специалност, образната диагностика, използва различни типове енергия, различни типове лъчения, за да изследва човека. Част от тях доказано безвредни като ултразвука, част от тях доказано вредни като рентгеновото лъчение, но в медицината има много важно правило, дозата прави лекарството. Така че винаги дозирано. И ядрено-магнитния резонанс, който на този етап смятаме, че е абсолютно безвреден, но е много нов метод и няма доказателства за него. Така че 5G мрежата няма нито едно до тук сериозно научно доказателство, което да каже да, тя е виновна за смъртта на един или друг човек и тя е вредна за един или друг човек или за популацията като цяло. И отделно от това, нека да кажем, че една популация, която искаме да докажем научно, че нещо е вредно за нея, ние трябва задължително да изолираме от другите мрежи. 2G, 3G, 1G и така нататък. Всички тези. И когато кажем, тези хора никога не са били облъчвани от 4G, само от 5G той ги е разболял. Да, аз съм съгласен веднага. Истина, това е супер вредно. След малко ще продължим разговора с вас. Колегите ми дават знак, че вече имаме въпрос от зрител. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер, обаждам се Румен Георгиев. Искам да задам въпроса последния начин. Дали има значение, дали антената за 5G ще бъде поставена в къщи като рутер или навънка на някой стълб? Дали ще има значение за нашето здраве? Благодаря ви за въпроса, господин Георгиев. Веднага се обръщам към експертите в студиото. Има ли значение къде ще бъдат поставени станциите? Аз мога да благодаря само за въпроса, защото въпросът на зрител даде много логичен въпрос. Ами ако е вкъщи или навън? Нека да говорим малко вече чисто технологично. Тази всъщност технология 5G, какви честоти използва? Всички поколения мрежи до сега използваха нискочастотно излъчване, например 4G и 3G технологиите, до момента, които в момента имаме съществуващи, имат излъчване в диапазона от 900 МГц до 2,6 ГГц. Имаше до преди години една специална технология, WiMAX технология, която всъщност даваше излъчване на сигнал над 3,6 ГГц. Какво обаче означават тези цифри за хората, които не са експерти? Да, искам веднага да кажа. 5G технологията всъщност няма да използва различна честота от тези, които вече са съществуващите. 2,6 от 900 МГц до 2,6 ГГц. Един елементарен пример. Рутер, Wi-Fi рутер в къщи, модерните в момента рутери имат излъчване на две възможни честоти. 2,4 ГГц и 5 ГГц. Какво означава това? Че дори в момента в къщи, нашият интернет Wi-Fi рутер има много по-голямо излъчване на честота, отколкото 5G технологията. Тоест на въпроса дали антената ще бъде поставена в къщи или навън, ние вече в момента дори имаме такава поставена антена с нашия Wi-Fi рутер. Така че аз със сигурност мога да кажа за онази част от обществото, което се притеснява, дали имаме по-голямо облъчване, пак казвам, че ние дори в момента имаме такова с Wi-Fi рутера, който е вкъщи, който излъчва на 5 ГГц с честота. Така че, и няма как всъщност 5G антена да бъде поставена в домът на някой, тъй като това е собственост на някой от мобилните оператори. Ние след малко ще видим един специален видеоматериал, който подготви екипа на предаването, гражданска група, която е против въвеждането на 5G мрежата в България. Ще чуем и техните аргументи, но преди това, господин Пенков, имаме ли основания да се притесняваме за здравето си от въвеждането на 5G технологията в България? Много ще кажа, за да имаме някакво основание истинско да се притесняваме, трябва да се уповаваме на науката. Науката наистина някой път се бави в отговорите си, изследва много, има много за, много съмнения. На този етап няма
нищо публикувано в голямо научно списание с качествено изследване върху 5G мрежата, така наречената, което да доказва, че тя е вредна. Така че на този етап ние няма как да се притесняваме, защото нямаме доказателства за притеснение. Да, съгласен съм, че ако в лабораторни условия някой с тези частоти облъчи някаква тъкан 200 часа и накрая тя се разпадне, ами да, нали, ама няма кой 200 часа седи прегърнал клетката. Доста ексцентричен пример. Но не всички са толкова спокойни, колкото вас. Имаме мнението на Бойко Никифоров от Русе, който е част от гражданската група против въвеждането на 5G мрежата в България. Предлагам да го видим, след което да продължим и разговора в студиото. Какви са вашите опасения, ако 5G мрежата се въведе? 5G мрежата, това е една нова технология, която ще увеличи с 100 пъти трансферът на данни в ефир. Значи, това е нещо много мощно, нещо много по-голямо от това, което съществува в момента. Някои ще кажат, били нови частотите, но ние знаем законът на физиката, че без по-голяма енергия не може нищо да стане по-голямо. Като накратко, все едно до сега, ако сме получавали един шамар в минута, тогава ще ги получаваме 100 шамара в минута. Това е нашето тяло. Защо е вредно излъчването? Електромагнитните излъчвания, това по принцип е електромагнитно излъчване, води се електромагнитна радиация, така е в документите. Доказано вредни излъчвания, записани са в документи, които са публикувани на Министерството на здравеопазването. Към професионалните болести, причинители на рак, на тумори на малкия и средния мозък, причинители на катаракта, на катаракта на разлагане на лещата на очите, което в последните години след въвеждане на 4G технологията значително се увеличива в България. Значи не може да кажем, че възрастни хора, които не ползват компютър, катарактата се получава, но това е един от факторите и той е доказан. Записано е в документите, публикувани на Министерството на здравеопазването. В цял свят страхът от въвеждането на тази технология е много голям. Дори има цяла индустрия, която произвежда защитни облекла. Аз познавам и в България хора, които се снабдяват по интернет. Има хора, които са алергични. И най-малкото заради страха на хората трябва да бъде въведен мораториум, който ние поискахме. И вече 7 месеца Народно събрание не се произнася. Трябваше за 3 месеца да го каже. Най-малко, за да се успокоят хората, такъв мораториум трябва да има, докато не бъде доказано, че тази технология е безвредна. Как бихте коментирали това видео, господа? Аз ще започна нещо, което каза господина за 100 пъти по-голяма скорост. Факт е, че 5G всъщност това е една от основните предимства. Ще даде 100 пъти всъщност по-голяма скорост. Но тази скорост не се получава от по-големите частоти, а се получава, пак казвам, от по-голямото насищане с антени. Така две антени, два access point-а, бидейки един до друг по-близко, ще излъчат по-малко като мощност, всъщност излъчване, отколкото дори в момента съществуващата инфраструктура на 4G технологията. На практика тази скорост в бързина се получава точно заради тази по-голяма наситеност, а не заради по-голямото облъчване. Да, трябва да бъдем откровени да кажем, че за 5G технологията има предположения и в момента се проучват възможности да се използват и по-високото частотно поле, като 26 ГГц, 28 ГГц. Но аз като лаик в медицината, това, което съм чел в пространството, е, че даже по-високите частоти всъщност по-трудно навлизат в човешкото тяло. Да, по-висока частота, тя има по-слабо разпространение в пространството. Това е също и част от това, че трябва да са много близко една до друга антените, което притеснява и хората, защото много начесто стават антените и точките. И всъщност, нейното проникване наистина е по-слабо. Какво ще рече това, че примерно, ако нямате в близък радиус до вас такава антена за 5G, в вашия дом може и да нямате 5G мрежа, а да останете само с 4G мрежата. Защото бетона на къщата ви няма да позволи да проникне навътре. Отново ще се върна от това, че основното правило в медицината е, че дозата прави лекарството. И, нали, дозата прави и отровата. Да, и дозата прави и отровата. Така че всяка една технология, всяка една енергия, в зависимост от това колко е като доза, тя може да бъде и лекарство, и отрова.
Като говорим и за лекарство, и за отрова, имаме още един зрител на пряката ни телефонна линия, когато искам да включим сега. Добър вечер, вие сте. Добър вечер. В ефир сте, задайте своя въпрос. Добър вечер. Искам да задам въпрос на господина за тази 5G мрежа. Тя не вреди ли на пчелите, на околната среда, на хората, които се занимават с точно с този вид, нали, производство на мед, нали? Чувам, че доста оплакване, доста пчели заминават от тази 5G мрежа, която ние виждаме. Господина твърди, че може да има много хубава Wi-Fi мрежа, бърз интернет, но нас стои на топле. Тоест, да, 5G мрежата да не е за сметка на пчелите. Разбрахме вашия въпрос и веднага да даваме думата отново на експертите. Има ли основания за такива притеснения? Между другото, подобни коментари получихме и на нашата Facebook страница, и на нашия имейл. Дали 5G мрежата наистина е опасна за пчелите, за птиците, за хората? Да, имаше доста спекулации в тази насока. Още преди години, знаете всички, нашумя историята с гълъбите пред НДК. В момента, в който един от мобилните оператори в България се почна да прави тестове за 5G технологията. Пак казвам, ще дам думата на човекът, който със сигурност има повече опит в медицината от мене, но пак като лаик. Друго сравнение бих дал, например, за летище София. И честотите, които излъчват антените на летището, са в пъти по-огромни от 5G технологията. И защото чух преди малко и зрителят от Русе, който каза, че има фирми, които вече се занимават с това да изработват специални облекла, скафандри, които да защитават от такова облъчване. Да не би случайно, като отиваме на летището, ние да ходим с скафандри. Тоест... Доктор Пенков, трябва ли? Не, категорично не. На зрителя за пчелите бих казал така, когато се готвях за предаване, защото не чета само за 5G, сядам да погледна нещо. В България до миналата година края имало две клетки за 5G мрежа в София и те не са работели постоянно, а само когато се правят тестове. Така че в България 5G мрежа така или иначе още не съществува развита. И пчелите предполагам, че измират заради пестициди, които се ползват в земеделието или нещо друго, но не и. Но 4G мрежата е достатъчно добре развита и ние продължаваме да получаваме въпроси и включително чрез лайвстрим излъчването на предаването в момента. Нека да обърнем внимание на този. Стаси Боби Стоянови, моля обяснете кой контролира насочеността на антените и мощността на излъчване и кой носи отговорността за тези параметри. Аз тук не мога да кажа, но въпросът е изключително правилен, може би... Това би успокоило хората, когато видят, че върху тези технологии има адекватен контрол, има адекватни и правилни изисквания към тяхната експлоатация. Със сигурност ние се отнасяме много искрено към всички тези питания и нормално хората да се питат, да се страхуват от непознатото. Пак казвам, ще повторя, че видяхме подобно поведение в много голяма част от хората, когато се трансформирахме от 3G към 4G. Сега отново имаме такова поведение, страх. Страхът всъщност е едно нормално човешко така, поведение и нормално се страхуваме. Но кой носи всъщност отговорността да контролира? Разбира се, всяка една държава сама чрез своите институции контролира излъчването, мощността на тези антени. В случая в България това е Комисия за регулация на съобщенията. Нещо, което е много важно да кажем, че има европейска правна рамка, приета още 2019 година, март месец, така наречения 5G Toolbox, иначе казано кутията с препоръки за 5G внедряването. Европейската комисия дава насоки какви да бъдат честотите на излъчване, колко да бъдат мощни, какво да бъде наситеността. За успокоение на всички зрители в България ще кажа, че България е така една традиционно консервативна в това отношение държава, дори е приела 50% по-ниски мощности за излъчване от това, което Европейската комисия всъщност дава като възможност. Този консерватизъм понякога ни пречи, понякога ни помага, но тъй като стана дума вече за европейската правна рамка, а по-рано екипът на Пита и БНТ се свърза с говорителя на Европейската комисия по цифровизацията Йоханес Бархе. С него екипът разговаря за разликата между 4 и 5G мрежата, за ползите от технологията и притесненията на хората в Европа. Вижте.
You are certainly aware of many conspiracy theories. Със сигурност сте попадали на много конспиративни теории, свързани с 5G. Една от най-популярните е, че 5G може да намали човешкия имунитет. Какво показват последните научни проучвания в тази посока? На първо място, нека ви уверя, че ние приемаме здравето на европейските граждани изключително сериозно. Подходът ни е много внимателен, особено когато става въпрос за нови технологии. Електромагнитното излъчване на 5G клетките е настроено с 50 пъти по-ниска степен спрямо научните доказателства за нанасяне на каквато и да е вреда на здравето. Също така е важно да се отбележи, че 5G работи по различен начин от 4G, което използваме в момента. 4G клетката има силно излъчване в близост до предавателя и отслабва с отдалечаването от него. Докато при 5G електромагнитните вълни са еднакво ниско близо до клетката и в разстояние от нея. А 5G освен това има и по-ниска енергийна консумация. Допустимите нива за електромагнитни лъчения не са наложени от Европейския съюз, а са на базата множество международни изследвания по цял свят. А възможно ли е вълните от 5G да предизвикат ракови заболявания? Нямаме доказателства в тази посока. Както казах, нивата на 5G са значително по-слаби от тези на 4G и 50 пъти по-ниски спрямо всички научни доказателства за нанасяне на каквато и да е вреда на здравето. Доктор Пенков, много хора имат опасения, че 5G мрежата е свързана и с ръста на заболели от рак. Вие как ще коментирате тези опасения? И отново ще се върнем от това, че в България няма 5G мрежа, а ръста на раковите заболявания е тенденция, която всяка година все повече и повече имаме. И абсолютно доказано е, че поведението на хората, начина им на живот. Ние сме, мисля, че днеска четох една статистика на 6-то място по тютюнопушене. Да не говорим за алкохол, за заседнал начин на живот, които са доказани в годините, че водят до рак. И при неработеща 5G мрежа, ние да обвиняваме отново 5G мрежата, е просто търсене на някой виновник, нали, в хаоса, който сами сме създали. Да, търсенето на общ враг винаги върши работа в такива случаи, но сега имаме още един зрител на телефонната линия. Добър вечер, вие сте в ефир, може да зададете своят въпрос. Добър вечер. Всъщност въпрос нямам. Казвам се Петър Иванов. Имам едно човешко мнение. Проблемът с 5G мрежата не е толкова физиологичен, а колкото човешки. Голямата скорост на интернет води по-голяма зависимост на човека и по-малка човечност при хората. Това е проблема. Не е въпроса мнение. Благодаря, че споделихте с нас вашето мнение. Господин Тулев, ако искате да допълните нещо към този коментар, ако не, ще продължим и с някои от въпросите, които получихме в социалните мрежи. Нека да... Мога само да се съглася с коментара на зрителя, като кажа, че човечеството, всички ние сме свидетели, че милиони години всъщност се е движило, за да еволюира. В момента се случва точно това. Еволюираме от една стара вече технология към една по-нова. Като говорите за еволюцията, сега нека да видим мнението на Радостин Иванов. Аз знам, че 5G мрежата хаби значително по-малко енергия от познатите ни вече мрежи. Вярно ли е това? Точно така и беше казано от господин Барке, всъщност, че чисто електричеството, което се ползва, е много по-малко при антените, които консумират 5G, които разпръскват всъщност 5G сигнал. Бистра Вазова, възможно ли е с въвеждането изобщо на нови технологии да се появят още повече нови заболявания? Господин Пенков, отново топката е във вашето поле. Възможно, ако почнем да откриваме повече нови заболявания, така бих отговорил. Иначе
да предизвикват новите технологии и нови заболявания. Не, просто откриваме нови и нови заболявания. Дават ни възможност. Във връзка и с това, което каза вашия зрител, само да добавя, 5G мрежата се нарича Internet of Things, интернет на нещата. И на нея се очаква, не знам да ви мога проста, но нашите мебели да си говорят през нея едно с друго. Или казано друго за медицината, още докато вкарват пациента в линейката, мониторите от линейката да предадат на апаратите в болницата състоянието на пациента. С какъв инфаркт е, има ли, няма ли инфаркт. За може, когато той пристигне в отделението, цялата налична информация да е там. Това е огромният плюс на 5G мрежата за медицината, когато говорим, и за въвеждането, разбира се, на artificial интелекта, който има. Нека да поема топката и да продължа всъщност това, което казахте, защото говорим си медицинските аспекти, но нека да обясним на зрителите какви са ползите в крайна сметка от една нова технология. Вече бяхме казали по-висока скорост, до 100 пъти по-висока скорост очакваме, т.е. представете си времето, за което в момента отваряте един сайт или сваляте някакво съдържание, това ще бъде 100 пъти по-бързо. Не само скорост, този сигнал ще бъде почти непрекъсваем. Тоест това, което каза и доктор Пенков, за връзката в телемедицината е изключително важно. Телемедицината... Като говорим за връзката с телемедицината, прощавайте, че ви прекъсвам, но имаме и един видео въпрос от София. Задава ни го Евгения Балабанова. Много ми се иска да го видим, след което ще продължим, защото той ще надгради това, за което говорим в момента. Здравейте! В едно предаване чух, че въвеждането на 5G мрежа в цялата страна ще даде нови работни места. Какви точно ще са те и в кои градове? И само в тези с 5G мрежата ли? Ще ми бъде трудно да прогнозирам какви точно нови работни места може да произлезат от една нова технология 5G, която, за съжаление, трябва да кажа, че по-скоро даже се опитва да облекчи и да намали човешката намеса в нашето всекидневно всъщност боравене и да по-скоро да ни помогне дори. Това, което беше споменато, всъщност да накараме умните устройства да си говорят помежду си, без дори да се налага една човешка намеса. Но освен по-високата скорост, освен по-голямото насищане, и като казвам насищане, дори този сигнал ще може да позволи да прониква и в дълбочина, което, например, би ни дало възможност в минното дело да получаваме сигнал, които са в момента дори невъзможни да получаваме, поради простия факт, че тази дейност извършва под земята. Нещо повече, което е фундаменталното за тази технология. Тази технология всъщност дава възможност по 5G мрежата да бъдат излъчвани няколко канали информация. Тоест, например, представете си един смарт автомобил. По една и съща мрежа ще може да имаме възможност да излъчваме различен тип информация. Информация за скорост, информация за трафик, информация за показателите на автомобила. Същото нещо и в телемедицината. По една и съща мрежа ще можем да излъчваме сигнали от човешките показатели. В същото време лекарите от разстояние да не се притесняват, че може да прекъсне мрежата, а напротив, реал-тайм на момента да може да подават съответните инструкции и да управляват дори отдалечено роботизирана техника, която да помага операциите. Това вече ще е истински напредък. А сега отново имаме зрител на телефонната линия. Добър вечер, слушаме ви. Ало? Здравейте, вие сте. Ало, обаждам се от Треновец, Данил Маденов се казвам. Значи става на въпрос, че разположената апаратура, не знае на А1 ли се и на Vivalcom, но се намират върху културния дом и до него е разположен парка, в който играят деца. Това е разстоянието не повече от 50 метра между приемниците на тези оператори, а самият ми дом е на по-малко от 200 метра. Интересуваме на какво отстояние трябва да бъдат. За 4G съм убеден, че има начина. Може би Vivalcom има 4G, за 5G не знае. Но интересуваме на какво отстояние трябва да бъдем от тези приемници. Значи аз непрекъснато имам внук, който ще ходи да играе в този парк. Да, опасно ли е за децата? Разбрахме вашия въпрос. Много ви благодаря за това, че се включихте в предаването Питай БНТ. Сега отново искам да дам думата на господин Тулев и на господин Петков. Опасно ли е за децата? Какво трябва да е отстоянието между приемниците? Отстоянието от приемниците е такова. Вълните от 5G технологията се разпространяват на много късо разстояние. Много по-късо от всички други. 4G, 3G и така нататък. Така че много по-рано, след като излезнат от клетката, така наречена, или антената, те ще изчезнат и ще отслабнат до толкова, че няма да ги има.
Затова тази технология налага поставянето на антени много по-нагъсто. Това, което хората виждат и ги притеснява. Това, което зрителя вижда, най-вероятно са стандартните клетки на телекомите, които в момента предават 3G или 4G, аз не мога да кажа. Също мога да допълня, както антената излъчва сигнал, нашите мобилни телефони получават този сигнал. Тоест абсолютно по същата логика, когато телефонът е в нас, ние сме изложени на абсолютно същото излъчване, което ако сме точно до антената. Така на практика трябва да се отървем от и мобилен телефон, че да може наистина да кажем, че не сме подложени никакво облъчване, което е изключително трудно. В момента живеем в градове, които са развити страшно много и ходейки дори по градовете, по улиците ние сме толкова изложени на облъчване, което едва ли сателитната чиния и антената на мобилният оператор предизвиква нещо повече от това, което пак казвам, ние сме самите изложени на радиационен фон. Мисля, че успяхме да успокоим нашите зрители. Благодаря ви за участието в предаването. Днес останаха много незададени въпроси, но пък това със сигурност ни дава възможността да продължим темата и в бъдещите издания на Питай БНТ. Ако мога само да допълня нещо... Много накратко. Много накратко. Говорим за 5G, обаче вече 6G чука на вратата. Очаква се до само 4-5 години. Китай направих опит, между другото, миналата седмица за изстрелване на сателит, който вече да разпръсква изцяло интернет сигнала през сателит, а не дори в антени в земята. Значи следващия път ще говорим за 6G в това студио. Благодаря ви за участието още веднъж. Ние продължаваме с още един въпрос, получен в редакцията и съвсем подходящ за рубриката Накратко казано. Нашата зрителка Малина Иванова от Ловеч ни пита: как да се справим с студовата алергия в тези месеци, в които всяка година се активира, а сега и с тези дезинфектанти съвсем се усложни положението ни на нас, хората с подобен проблем. На този въпрос отговаря професор Тодор Попов, който е специалист по вътрешни болести и алергология. Какви са симптомите при студова алергия? Как се отразяват дезинфектантите и честото миене на ръцете през зимата? И може ли това да допринесе към студова алергия? Определени хора след съприкосновение с студ, след като вече студовия стимул го няма, развиват тези червени петна, тези симптоми, които са свързани с реакция на целия от организъм, която в крайните си варианти стига до циркулаторен колапс. Това значи да падне кръвното, да се стигне до една шокова реакция. Въпросът тук е свързан и с различните неща, с които човек си мие ръцете, с нещата, които така или иначе водят до промени по кожата на ръцете, покрай различните дезинфектанти, покрай различните неща, с които се опитваме да се стерилизираме ръце и самите себе си, когато е нужно. Това са две различни неща. Там нямаме класическа алергия от типа, който описах с имуноглобулине. Там вече имаме тъканта, която покрай студа не може да се храни както трябва и се проявява едно възпаление, което унищожава някои клетки, което води до нарушаване контактите между клетките и това се проявява именно с грапавата кожа, с червенината по кожата, с пролуките между напуканите ръце, които може да се види, най-простият начин е да се носят ръкавици. Дори ако човек не носи ръкавици, без да е алергичен, без да му има нещо друго, се появяват тези неща по повърхността на ръцете му. Друг е въпросът вече с използването на различни химични агенти, детергенти и нещата, които използваме за саниране, за хигиенизиране. Там вече имаме повече контактен тип алергия. Друг е въпросът, че всичко, с което се прекалява, може да донесе някакъв вид вреда. Главоболието като симптом на COVID или признак за друг здравословен проблем? Как да направим разликата?
Питай БНТ ви дава шанса да задавате въпроси на хората, които задават въпроси. В епизода днес Мариана Векилска. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02 814 21 11. Главоболието. Този здравословен проблем, който освен че се повтаря периодично, понякога води и до пълна неработоспособност. Проблем, който вероятно е естествен резултат от напрегнатото ежедневие и постоянния стрес. Има данни, че напоследък се увеличава броят на хората с оплаквания от главоболие, увеличават се и въпросите какви са причините за това. Дали и влияние оказват мръсния въздух и стресът или главоболието се проявява и като пост-ковид синдром. Как да направим разликата между различните симптоми и видове главоболия? Това ще попитаме професор Пенко Шотеков, невролог, началник на клиника по нервни заболявания в Университетската болница Свети Иван Рилски. Добър вечер и добре дошли при нас. Много въпроси имаме по тази тема, затова ви предлагам да започнем с тях. Теодора Димитрова. Възможно ли е зверското главоболие да идва от изкривената поза, в която все по-често стоим и седим напоследък? Може ли да търсим такава връзка? Да, естествено, че може да търсим и да, такава причина. Естествено, разбира се, човек, който има главоболие, малко е предразположен, повече или по-малко към него. Особено за тензионното главоболие. Може би трябва да направя една малка интродукция, че 17% от жените страдат от мигрена и само 7% от мъжете. И 65% приблизително от населението страда от така нареченото тензионно главоболие. Така че искам да покажа какъв голям проблем е главоболието, въпреки че това е един субективен феномен. Но става дума тук, като говорим точно на този конкретен въпрос, естествено, че е така. Особено позицията, която е свързана с без много движения, в една и съща полза. Например, компютърните специалисти и то млади хора масово стават от главоболие, стягане на върта и проблеми с шията. И причината за това, че главата е създадена и шията да се движат, а не да седат в едно място 8 часа. Мога да го потвърдя. Споменахте, че 17% от жените страдат от главоболие. Дори имаме и такъв въпрос от зрител. Предполагам, че колегите сега ще го покажат. Защо жените по-често страдат от главоболие? Хормонален дисбаланс, който съществува при жените, и затова именно по време на цикъла главоболието много често, мигрената, т.е. много често. Добре, аз предлагам сега да видим видеото, което ни дава малко подробности около този въпрос, след което ще продължим и с отговорите. Професор Шотеков, така ли е наистина, че жените страдат по-често от главоболие? Истина ли е това? И защо е така според вас? Точно това, така започнахме всъщност. Наистина е така. И статистиката говори, аз вече казах, 17%. И причината за това е именно хормоналните промени, които настъпват в живота на месечния живот на жените, свързан с цикъла и т.д. Поради тази причина се обяснява този дисбаланс, който е хормонален, води до по-често развитие на мигрената. Освен това искам да добавя, че има и известна генетична предразположеност. И не случайно някой път бабата боядува, майката и внучката от мигрена. Важна подробност. А сега обаче да обърнем внимание на въпроса на Вероника Дойчева. Да. По време на COVID така зверски ме болеше главата, че бях сигурна, че получавам инсулт. Изтръпнах цялата, потече ми студена пот по гърба, устните ми посиняха. Лекарката ми каза, че от COVID и да легна да спя. Но възможно ли е в такъв момент човек да обърка и наистина да получава инсулт, а да не знае? Не. Инсулт може да се получи, разбира се, по този начин със силното главоболие, с изключение на някои видове хеморагии, които могат да дадат такова силно главоболие, но това нещо е нормално при COVID-инфекцията. Значи при COVID-инфекцията се получава един възпалителен процес, който обхваща менингите, мозъчните ципи.
де-факто мозъчните ципи са набъбват, така, отток се получава. И това се дължи на така наречената цитолокинова буря, за която доста се говореше вече и в пресата, и по телевизионни предавания и така. Това са възпалителни биологично активни вещества, с които имунната система си предава информацията вътре в самата система. И тези възпалителни цитокини, както ги наричаме, това са една цяла, така би казал, голяма група от такива вещества, довеждат до силно главоболие, развитието на тежък възпалителен процес, който обхваща менингите и се получава това, както казва, зверско главоболие, както го е казала госпожата. Но това не е класическата мигрена или, да кажем, тензионно главоболие. Причината тук е вече засягането на менингите, т.е. на ципите на мозък. Самия мозък не буви, буват менингите. Нека да надградим този разговор с въпроса на Вероника Христова. Професоре, обяснете, моля ви, как да лекуваме нервната си система след преболедуване на COVID? Значи, това е така наречен постинфекциозен синдром, който много често се получава след вирусни инфекции. Всъщност COVID е една вирусна инфекция. Такъв синдром също се наблюдава и при грипните епидемии по време на тежко прекарани грипни състояния. Известно време след това болните се чувстват отпаднали, може да имат главоболие, неработоспособни, не могат да се концентрират. И това е нещо нормално в някои случаи при тежко развитие на прекарана инфекция. Така че много в случаите с COVID, много често пациентите, след като го пребуват, се чувстват неработоспособни. Не могат да си свършат ежедневната работа. А по време на самата инфекция са толкова отпаднали, че някои нямат желание да станат от тегло. Аз мога да потвърдя това защото главоболието беше един симптом. Се среща в инфекциозните заболявания и, да кажем, вирусните в частност. Колегите ми дават знак, че отново имаме зрител на телефона, да, който има въпрос към вас. Добър вечер. Вие сте в ефир. Ало. Здравейте, слушаме ви. Добър вечер. Добър вечер. Може ли да се получи главоболие от аромата на дезинфектантите? Благодаря ви за въпроса. Да, интересен въпрос е, може. В някои случаи, когато хора страдат от мигрена, са толкова чувствителни, че силни миризми, силни вкусови усещания и други редица фактори, включително и храни, могат да предизвикат пристъп на мигрена. Така че това не е изключено. Даже аз лично познавам жени, които получават мигренозен пристъп от силна миризма. Като говорим за мигренозните пристъпи, всъщност причината, поради която Мира Добрева днес не е тук, е защото и самата тя е с мигренозна криза, която буквално може да събори човек. Имаме зрителски въпрос от самата нея. Тя е с хронична мигрена, но никога не е имала пристъп, който продължава 7 дни. Преболедувала е COVID преди 2 месеца. Това обаче може ли да е причината за този сериозен пристъп сега? Защото обикновено пикът на мигрената при нея е на първия ден, а в случая чак на седмия. Не, възможно е това нещо и може би тъй като голяма е дистанцията от преболедуването от COVID и сегашния пристъп, е малко трудно да се свържи с самото инфекциозно заболяване, което е прекарала, т.е. с COVID-инфекцията. Най-вероятно това си един мигренозен пристъп, който е протрахиран, много дълъг, и който може такъв пристъп да се провокира от преумора, стресово състояние и други фактори, които да въздействат и да се получи такова нещо. Така че има, както се казва, пристъпи много кратки, които може да продължат 24 часа. Има такива, които може да продължат доста дълго време. А още въпроси имаме към вас. Сега, благодарение на колегите ни от телевизионния център в Благоевград, ще разберем как хората в града коментират този проблем и страдат ли често от главоболие. Страдате ли често от главоболие? Не. На какво го отдавате? Здравословен начин на живот? Не, точно. Може би ген. Много редко може са, нали, знаеш, от ситуацията как е. Само при определени здравословни проблеми. Да речем, настинка, грипна инфекция, което е нещо нормално като симптоми. И да съм болна, никога главата не ме е боляла. Просто явно така ми е организма. Да. Други симптоми може, но главоболия точно не. Како се наложи някакво аналогенче,
Но по принцип съм, слава Бога, добре в това отношение. Изпитвате ли главоболие понякога? Да. При какви ситуации? Когато съм подложена на стрес. При стресова ситуация, при работа с клиенти. Аз имам внуци и при неприсъственото обучение, онлайн обучението, вече по-честото заседяване пред компютърния екран води до, да, ще кажа, леко неразположение, но с такива оплаквания. Професор Шотеков, много мнение чухме. Да. Това интервю беше много хубаво и много точно. Което показва, че една част от населението страда от главоболие, друга не страда и трети има, които си имат интересно, че в града повечето нямат главоболие. Това е интересен факт. Явно условията за живот в Благоевград са благоприятни. Възможно. Възможно ли е причина за по-често срещаното главоболие да бъде това, че все повече време прекарваме пред компютрите си, пред телефоните, пред таблетите? Абсолютно. Абсолютно. Това, значи, това за този застоял начин на живот. Постоянната позиция на главата. Има главоболие, което си провокира от самите мускули, ставно-мускулни апарат на шията. Също стреса, преумората, всички тези отблясъци от екрана, които се получават, може наистина да провокиват и бързо уморяват човека. И може на да финала на този разговор, какъв е вашият съвет към зрителите? Моят съвет е, той си го пише и във всяка книжка на компютрите. Ако говорим конкретно за компютрите, да не говорим. Там пише така. 45 минути работа на компютър и 15 минути почивка. Под почивка се разбира да човек да се занимава с нещо друго. Да поддържа папки, примерно и така нататък. Разбира се, аз съветвам 1 час работа и 15 минути да се занимава човек с нещо друго и да се раздвижва. И по време на обедната почивка да използва пълноценно. Не да сиди пред компютъра, да излезе навънка, да се разходи и да хапне. Благодаря ви. Важни съвети. Надявам се, че сме били полезни и за нашите зрители. Предаването продължава. Питай БНТ ви дава шанса да задавате въпроси на хората, които задават въпроси. В епизода днес Мариана Векилска. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02 814 21 11. Питай БНТ продължава с рубриката «Въпроси към хората, които задават въпроси». На сайта на Българската национална телевизия, както и на страницата на предаването в Фейсбук, ви попитахме кое от лицата на БНТ искате да ни гостува тук и да разберете всичко, което ви вълнува за предаването, на което е водещ. Получихме десетки предложения, това да е водещата на България в 60 минути, Мариана Векилска, която тази вечер е тук при нас. Здравей, Мариана! Здравей, Яни! Здравейте! Което много ме радва това, което каза, че хората толкова бързо са разпознали и са харесали едно толкова младо предаване, все пак от септември. Младо предаване, но със сигурност много разпознаваемо. Как се чувстваш като професионалист в БНТ? Как усещаш атмосферата тук? Чувствам се като у дома си и това е така още от първия миг. Дори за мен е изненадващо, защото все пак не бях работила никога в БНТ и е нормално човек да се чувства поне в началото, когато започва нова работа, дискомфортно, но така ме прегърна екипа, образно казано, на предаването и ръководството на телевизията и колеги, с които съм работила и съм се срещала, дали от технически екип, дали колеги журналисти, но съм работила в други медии с тях. Така че наистина за мен беше много естествен този процес. Има ли теми табу и въпроси, на които не би отговорила? Много кратък отговор. Щом е така, започвам с зрителските въпроси. Елена Генова ни пише: всеки ден виждате десетки случки от цяла България. Работата ви в това предаване промени ли по някакъв начин усещането ви за България като страна, като хора? Да, работата ми с толкова много екипи на БНТ, БНТ знам, че разполага с най-богатия човешки ресурс, най-голямата човешка сила из цяла България в телевизионните центрове
и кореспондентската мрежа. Работата ми с тях и връзката ми с тях ми обогати представата ми и ме настрои много положително, даде ми надежда, че в България има много стойностни хора. Много места, по-малки и по-големи населени места, където живеят хора, които се стремят да постигат, да променят средата си, да променят живота си, не просто мрънкат и се оплакват. Сега, освен въпросите, които имаме към теб и с които ще продължим след минутки, екипът ни е подготвил и една видеоизненада. Колеги, моля да я видим сега. Спомням си първия ден, когато бяха репетициите за предаването България в 60 минути. Всички репортери сме на линия, всички кореспонденти от цяла България сме на линия, оборудвани сме с слушалки, може да се чуем, но не може да се видим. И изведнъж чувам от студиото в София един много познат глас. Топъл, плътен, категорично разпознаваем глас на водещия от студиото в София. До този момент ние не знаехме кой е водещия. Марияна Викилска. И го казах в слушалките. Марияна, спомниш ли си? Ти попита, кой е репортера, който ме разпозна? Е, аз бях. Познавам Марияна от много години и винаги, когато работя с нея, го правя с усмивка. Последния път, когато с нея се забавлявахме в ефир, беше когато отвориха танцовите школи. Тогава аз я предизвиках да играе ръченица в ефир. Тя обаче никак не ми остана длъжна и ме предизвика да играя варненско хоро, въпреки че аз не знаех стъпките. Но мисля, че и двете се справихме блестящо и се измъкнахме с усмивка от тази ситуация. Не, няма да участваме! Няма да участваме! Разбира се, че ще участвате. България в 60 минути е и ваше предаване. Между другото, Марияна, защо не ходиш всеки ден с убийци? Отиват ти. Калчо Петков, който както винаги събужда чувството за хумор и усмивката във всеки един от нас. Видях, че колегите предизвикаха една много чиста емоция в теб. Да, така е. Изпълват ме в топлина тези хора. И Деси, и Нивелина, и Калчо, и Зорница, и всички тези, които сега няма да спомена, но не значи, че ги обичам по-малко и ги харесвам по-малко. Ние станахме приятели и се заобичахме, без реално да комуникираме истински, както ние сега стоим един срещу друг, а в процеса на творческия процес, така да се от каже. От дистанция. На откриване на истории, на комуникиране, на дискутиране, кое как да стане, как да го направим. И този чист, неподправен, бих казала наивен, в най-добрия смисъл на думата, контакт, който имаме помежду си по време на живия ефир и който според мен жителите толкова, зрителите толкова така чисто сърдечно оценяват. И Деси, което, Деси Малинова от Благоевград, която каза, аз разпознах Марияна, тя не ме разпозна. Тя, аз стоях в студиото, казах нещо, тя ме чуйка и Деси каза, кой е това? Марияна! Викилска! Извинявайте, но това беше реакцията. Така че ето това са тези хора, които ме изпълват със страшен заряд. Емоционални хора. И за мен също е много ценно това, че освен, че зрителите се палят и ни харесват и им даваме нещо, защото това е обмен. Ние тази телевизия и предавания ги правим за тях. Ние не ги правим просто е така да стоим на екран и да се правим на важни. Много са важни тези емоции, защото те описват страстта, която влагаме в работата. И докато говориш за колегите от нашите центрове, искам веднага да продължим с един друг въпрос, който е много провокативен, от Галя Християнова. Как балансирате между различните екипи от всички кътчета на България? Издайте, има ли конкуренция, кой да покаже повече родното си място? Да не е Калчо. Разбира се, че има конкуренция и тя е видима първо между Търново и Русе, в лицето на Зорница и Калчо, но това е една градивна, здравословна конкуренция, която просто дига нивото на предаването. Всеки се стреми да намери най-интересната история, да я представи по най-артистичния начин и това, което исках да кажа и според мен е много важно, е, че предаването обедини всички тези хора и им даде нов начин за изява. И за мен огромна награда е да видиш едни колеги от телевизионните центрове, които са с огромен стаж, телевизионен, журналистически стаж, да видиш как те по някакъв начин са уморени от събитийността, от този непрестанен информационен поток. Да виж как се пали това пламъче в очите им и те грейват и започват като малки деца да се радват и да се състезават каква по-интересна история да разкажат. Предаването обединява колегите ни от телевизионните центрове, но обединява и зрителите и тъкмо един от тях е в момента на телефонната ни линия. Какво има да каже той или тя на Марияна, ще разберем сега. Здравейте!
Здравейте, от Велико Търново се обаждам. Искам да поздравя Викилска. Просто за мен тя е образец на хубав български език. И препоръчвам на ученици, на такива чужденци, които живеят в България, да я слушат, защото това е нашият хубав български език. Просто това е едно явление за БНТ. От нея могат да се учат даже говорители по радиото, защото някои нови журналисти в националното радио... Много ви благодаря. Много ви благодаря за споделеното мнение и за този чудесен комплимент към Мариана. Към него можем да добавим и коментар на Николай Радков. Мариана, прекрасна сте. Прекрасна. Най-ми харесва, че сте много гъвкава и си говорите спокойно с всичките ви репортери. Просто исках да ви поздравя. Много хубави думи. Това, мисля, че ти ме разбираш много добре, Ани. Това е най-голямата награда за нас като журналисти. Така е. Ето, Евелина Георгиева пък ни пише: поздравете Калчо от цяла България. Мисля, че вече кой го направихме. Обича, Ангел Георгиев. Здравейте, госпожо Мариана Векилска. Гледам ви всяка вечер. Майка ми също ви е фен. Та, тя иска да знае, имате ли случаи, в които изобщо не ви е до телевизия? Не ви се ходи на работа, как се стягате и как успявате да се усмихнете? Разбира се, че имам случаи. За мен това е работа, както за всеки човек, неговата работа. Имам случаи, в които не съм се наспала, случаи, в които не съм в настроение, не ми се гримира, не ми се прави прически и не ми се облича празнично. Обаче някак си това е една магия такава и един контакт с зрителя, когато все пак се спретнеш в добър търговски вид, ако мога така да кажа, и застанеш пред камерата и усетиш тази химия и усетиш енергията, която ти дава екипа, операторите, хората в апаратната, защото ние сега сме тук двете, но хората не виждат, че има още 20 души поне, които обезпечават това цялото предаване. И някакси това те зарежда и ти дава енергия да бъдеш. Да продължаваш това напред. Да. 30 секунди да ни кажеш какво да очакваме утре в предаването. Въпрос от Красимир Дочев. Утре имаме много позитивен сюжет, защото освен, че гледаме градивно на живота, ние и променяме живота. Не означава, че загърбваме битовите проблеми на хората. Показваме ги, обръщаме внимание на малките населени места и властите по места щат, нещат, отиват и правят ремонт. Но показахме детската белодробна болница за рехабилитация в Трявна, която имаше нужда от средства и от ремонт. И сега се оказва, че след нашето пряко включване се намерила чуждестранна фондация, която дарява средства. Утре ще покажем репортажа. И още нещо. Лозана показахме днес. Зорница се включи оттам като географския център на България. Не закъсня. Ето тази конкуренция, за която ти говориш. От Стара Загора казаха, ние сме центъра на Вселената. Така че отговор от тях утре. Много ти благодаря за участието в предаването днес. Запази усмивката си и тази сплотеност на екипа, която всъщност създава и градивната енергия и способността да се продължава напред. Успех на целият екип на предаването. За мен беше удоволствие и благодаря много за поканата. Споделено удоволствие. Гледайте България в 60 минути всеки делничен ден от 17 часа. С това завършва и днешното малко по-различно издание на Питай БНТ. Следващия четвъртък тук отново ще ви очаква Мира Добрева. А до тогава изпращайте ни предложения за лице на БНТ, което искате да бъде наш гост. Освен това, още нещо важно. На страницата на БНТ, www.bnt.bg, е нашата анкета, чрез която вече може да гласувате за любим филм, който искате да гледате в българската киновечер на 28 февруари. Ето и заглавията, между които може да избирате: Двойникът, Маневри на петия етаж, Съдилището и Да обичаш на инат. Анкетата на Питай БНТ е най-прекия път да участвате директно в избора на програмата на националната телевизия. Затова бъдете активни и гласувайте. Приятна вечер и не забравяйте! Това е единственото предаване, в което автори сте вие.